Броени дни остават до старта на Националната менторска програма за жени предприемачи 2024. На 26 януари ще посрещнем нови 50 дами, които тази година ще станат част от випуск 4 на Националната менторска програма за жени предприемачи. Освен текущата програма за развитие на женското предприемачество в София, Изпълнителният съвет на Дамска бизнес общност за 2024 година е приготвил и много изненади за дамите от цялата страна. Предстоят нашите срещи с жените предприемачи от Пловдив през месец февруари, в Стара Загора през месец март, през април в Габрово, а през месец май сме във Велико Търново. И разбира се, голямото събитие на 8 юни 2024 година, арена на дамския бизнес в София, Интер Експо Център.